Освен това имам нещо, което си знаех, че един ден ще им потрябва и то е, имам от периода на Стария Криско, значи от 2007 от самото на, зараждане на на, на, на Криско, имам около 10 песни, които никога не са издавани и те са от този период. И си ги падеш на една папче и, в Да, и те стоят и те са от този период, но за хората сега ще бъдат нови, нови. но така е, начинали, много хора казват, искаме Стария Криско, затова направихме, сега правим поредица от концерти.